Татко святи, благодаря ти, Боже, че ти напазиш всеки ден, Татко. Благодаря ти за огромната милост, Боже, че показваш винаги милост към нас, Татко, макар някога да ни заслужаваме, Татко. Милостта ти наистина голяма, Боже, към нас. И ти го доказа, Господи, ти го доказа чрез любовта си, Боже мой. Не е само, че си го показал, Татко, а си го доказал, Татко, на кръста, Боже мой. Проля своята свята невинна кръв, Татко мой. Твоята божествена кръв, Татко. Тя ни изчиства, тя ни освобождава от всичко нечестиво, Татко. Тя ни възстановява, Татко мой. Тя ни дава живот, Господи. Ние сме изцелени, възстановени в Твоите рани, Исус. Само в Твоето име, в Твоите думи има живот, Татко мой. Ти си добрият пастир, Татко мой. Няма като Тебе, Боже. Благославяй Словото си, Татко мой. Святи души, ела, Татко, приготви сърцата ни, Боже мой, да попадне Словото в нашите сърца, Татко, и то да дава плодът си на времето си чрез Твоята воля, Господи. Благословено да бъде името Ти, святи Господи. Амин. Кои послания ще отворим? Еремия, първа глава. Ще му 4 стих почне. Проче, Господното Слово дойде към мене и рече: преди да ти дам образ в корема, познах те, и преди да излезеш из утробата, посветих те. Поставих те за пророк на народите. Виждаме Еремия. Господ казва, че като беше в корема Еремия на майка си, Господ го е познал и го е призовал за Словото му. Той да проповядва Словото му, да говори на хората, още като беше малък. Тогава рекох: о Господи, Йова, ето аз не зная да говоря, защото съм дете. А Господ ми рече: не думай, дете съм, защото при всичките, при които ще те изпратя, ще идеш и всичко ще ти заповядвам, ще кажеш. Еремия казва, че е дете, но Господ го изпраща. Макар че е дете, Господ избира малките, няма значение дали си малък или голям. Щом те призовава Господа, Господ е с тебе, Той няма да те изостави, няма да те заправи. Амин. Ще ти сложи думи и ти ще говориш, ще те води. Няма като Господа, Господ е велик. Макар и малък, Той сигурно си казваше: как ще говоря? Аз, Господи, още съм малък и не знам какво да говоря. Просто нямаше кураж, нямаше смелост Еремия да тръгне, защото е малък, но Господ избира и малките. Няма значение, че е малък. А Господ ми рече: не. Да се не боиш от тях, защото аз съм с тебе, за да те избавям, казва Господ. Тогава Господ простря ръката си, тя я допря до устата му. И Господ ми рече: ето, турих думи те си в устата ти. Виж, днес те поставих над народите и над царствата, за да изкореняваш и да съсипваш, да погубваш и да събаряш, да градиш и да съдиш. Съдиш, не да съдиш, не да съдиш, да съдиш. Господ призовава Еремия. Първо му е сложил думи в устата му с ръката си, той да говори. Да може да говори Еремия. И му казва да събаря, да изкоренява. Какво да изкоренява? В смисъл, да изкоренява нечистотата, делата на лукавия, да събаря всичко нечестиво, да изкоренява. Да гради и да засажда Господното Слово. Амин. При това Господното Слово дойде към мене и рече: що виждаш,
Еремия и рекох, виждам бадемова пръчка. Названието на бадем по-еврейски значи бързото да цъфти дърво. Бадема, нали го знаете? Бадема е, Господ дава му видение на Еремия, че бадема е цъфти бързо. Както цъфти бадема бързо, така и Господ бърза да изпълнява словото си, да прогласява словото си на земята. И ето тук се потвърждава, че Господ иска словото му да е навсякъде, да се разширя навсякъде, всеки човек да знае словото му и да се спаси. Тогава Господ ми рече, право си видял, защото аз бързам да изпълнявам словото си. Ето Господ бърза да изпълнява словото си. Тук се потвърждава. Слава да бъде на Господното име. Амин. Слава да бъде. Слава Тебе, Господи, ето Боже, много сме събрали в Твое име, Боже, да Те издигаме и величаваме, Боже мой. Ето, Господи, ние много сме събрани, Татко, за да издигаме най-великия баща, имен Бог Христос Исус Христос. Господи, благодарим за дара Ти, Господи, днес, Татко, че Ти, Господи, показват много любовта си към нас, свети Господи, милостта си, Татко. Благодарим Ти за благоприятното време, Господи, отново с Тебе, Господи Исус. Че Ти, Господи, отново си помежду нас, Боже. Макар и двама и трима, Господи, си помежду нас, Татко. Ние за това Ти благодарим, Господи. Боже, величаем отново свято достойно ми, Господи Боже. Благославяй, свети душа моя, всички мои брати и сестри, Господи, присъстващи и неприсъстващи, Боже. Тези, които не присъстват, Господи, Ти бъде с тях, Господи, където и да са свети, Татко. Тези, които са тук, Господи, също тях благославя, Боже мой. Благослови Словото си тази вечер, свети Господи, Татко. Благослови людите си, Господи, там, които се стига тази вечер, свети Татко мой. Благодарим Ти, Исус, че Ти, Господи, никога не си ни забравил, свети Боже мой. Ти винаги си готов, Господи, към своите, Господи, Боже мой. Алелуя. Слава на Господа, може да седнете. Алелуя. Тази вечер проповедта ми е жив или си умрял за греха. Ще отворим в Колосяни 3 глава от 1 стих. И тъй, ако сте възкръснали заедно с Христос, търсете това, което е горе, където Христос седи отдясно на Бога. За небесното мислете, а не за земното, защото вие умряхте и вашият живот е скрит заедно с Христос в Бога. Когато се яви Христос, нашият живот, тогава и вие ще се явите с Него в слава. И тъй, омъртвете онова, което проистича от земните ви по природа, блудство, нечистота, похотливост, ниски желания и алчност, която е идолослужение. Заради тези пороци Божият гняв идва върху синовете на непокорство, с които и вие някога общувахте, когато живеете с тях. А сега отхвърлете от себе си всичко това: гняв, ярост, злоба, хула, скверност. От устата си не се лъжете един друг, понеже съблякохте стария човек заедно с делата му и се облякохте в новия, който се обновява в съзвучие с образа на своя Създател, така че да достигне съвършено познание за Него. Тук няма разлика между Елин
иудей, обрязан и необрязан, варвари и скит, роб и свободен, но Христос е всичко и във всичко. И така, като свети, възлюбени, Божии избраници, облечете се в милосърдие, благост, смирение, кротост и дългота. Темата ни днес е жив или умрял си ти за греха. Ако ние сме живи за греха, това, което прочетохме току-що, всичко това идва в живота. Всички неща, с които грехове се бориш, те са следствие от това, че ние не сме предали живота си изцяло. Не сме предали живота си изцяло на Господ Исус Христос. Тук казвам, че ние не си играем на църква. Тук казвам, че ние не сме просто и ние обикновени човеци, които да отпием номер да се стоплим столовете. Да се стоплим. Тук говорим за нещо по-сериозно. Ако ние сме умрели, нека да сме умрели за този свят. Нека да сме умрели за този свят и да бъдем живи за небесното царство. Понеже небесното царство, Библията казва от начало, мислете за горното. Мислете за това, което е небесно, а не за това, което е земно. Защото в земното много пъти ще бъдеш разочарован, много пъти ще бъдеш разкърпян. Поради причината, че очите ти в земните неща, богатство, блудство, прелюбодейство, нямаш мир, нямаш търпение, нямаш свежест, нямаш надежда. Но ако се размъхне с Христа, това слово просто се ако се размъхне с Христос на кръста, то всичко това, което е като поход в тялото ти, в ума ти, в мислите, то това трябва да бъде. То това трябва да бъде. Апостол Павел говори как, по какъв начин е разбрал, че той греши. Казва, грехът не може да се разбере, ако първо няма закон. Ако няма закон, ти не можеш да разбереш, че ти живееш в грях. Говорим за Божия закон. Ако не беше закон, ние не можехме да разбереме, че ние живееме в грях. И така ние щяхме да се убираме в греховете. Но блажен да бъде Господ Исус Христос, който умря, дойде като човек, изкупита, умре и възкръсна. Но законът довежда съзнание за грях. Законът Господен довежда съзнание за грях, защото сега, ако няма закон, няма и грях. Понеже апостол Павел казва, и онези, които нямат закон, сами за себе си те са закон. И заедно с Христос на кръста ние се разпнахме и дадохме прекорност. Ние предадохме това си. Ние предадохме проклятието на Господ Исус. Дадохме всичко на Него. Очистили в кръвта на агнето, дявола не може да те побеждава. Не може. Но когато ти се съмняваш, дяволът ти много силно се чува. Когато ти порази в сферата на някакъв ход, ти изпадаш в отчаяние, ти изпадаш в някакво отеснение и даже
изпадаш в самоосъждение. Да се осъждаш кой си ти. Ти нямаш право да се съдиш. Защото аз, Господ Исус Христос, съм оставил Словото си. Точно си. Ти не си съди. Ти не си съди сам. Просто изповядай си. Моли се всеки ден. Търси Господа всеки ден. Както казва, търсете небесното царство. И всичко това ще ви се прибави. Търси Господ Исус Христос и Господ ще ти избави и от сегашните грехове. Търси Господ. Търси го с всичко. С цялата си сила. С всичка сила. Бъди ревностен да си покажеш. Бъди ревностен, бърз да слушаш. Бавен да говори. Бавен да гледа. Господ казва, че Бог е смирен по сърце и кротък по дух. Можеш да разберем Святия Дух в каква сфера оперира в нас? В мир, в дълготърпение или в любов? Все в нещо трябва да оперира в тебе, ти трябва да знаеш. И в това, което Святия Дух ти помага, него ти трябва да научиш. Да постои. Бъдете дълготърпение. Когато погледнеш хората в това последно време човек. Бог много скоро идва и направи. Виждаш, че всичко отива не на добре. Белезите сочат всичко, че Бог идва и няма никого върви. Както Галчева от Плодея сподели. Че Бог показа. Че Бог показа пътемовата любов, която бързам да изпълня Словото си, понеже времето е наближило. Моля се Бога да даде на всички църкви служени събрания, за да имат единство. Църквите и междубрати си да работят заедно. Да работят заедно. Когато това се случи, когато всички се споделят и бъдат едини, и ударят, понеже ако грехът се възползва от закон да вкара в тебе всяко желание, то тогава пък, ако приемеш любовта на Господ Исус Христос, ще произведе в тебе святост, ще произведе в тебе покорство, ще произведе в тебе любовта на Господ Исус, почетност, преданност, всички онези плодове. По-точно целият плод на Святия Дух да бъде изразен чрез тебе. На някои брати, сестри и други човеци се състои в това. Отмина вече тази формула ние да търсиме правила и формули. Служи се за братка, направи това, направи този ритуал. Там, където е Господният Дух, там е свободата. Там е свободата. Сега забележи.
В колко събрания, в които ти си бил свободен. В колко събрания, когато си ходил, ти си получил, казвам, ти си получил истинско изцеление. И в колко събрания ти си приел истинска любов за Христос. Не всеки дом е дом за молитва. Не всеки дом е дом за Господа. Не всеки. Само там, където Духът е Господ. Само там е свободата. Това е слава на Господ Исус. Алелуя. И тази тема, която Бог ни служи, ще ви се забрави. Много добре. Много добре трябва да внимаваме как тела излизат на пропаст. Защото всички казват, че и слушах Христовото Слово, то ще дойде в него истинска вяра. Истинска вяра, която ще произлязат от самата вяра достойни, истинни дела, които ще прославят нашия небесен Отец. Ще прославят Сина, ще прославят Господ Исус. Но това всичко ще го направи Светото Бог. Насърчаваме тази вечер. Търсете Святия Дух. Търсете Утешителя, който Бог е изпратил за нас. Да го търсите в тайната стаечка. И когато ти го намериш, когато взаимоотношение имаш с Святия Дух, тогава и децата ще се. Тогава, когато говориш Словото, хората ще се изцеляват. Тогава, когато пееш хвала на Господа, хвалата ти ще бъде инструмент за изгонване на дявола. Алелуя! Нека да се изпълни. Боже Господи, благодарим Ти, Боже, за Твоето Слово. Благодарим Ти, Господи, за Твоята любов, която Ти изразяваш върху нас. Благодарим Ти за Святия Дух, Господи. Благодарим Ти, Боже, моля се в името на Исус, Отче, да благославяш всичките събрания в село Хамово. Да ни обединиш, Господи, да работим заедно. Моля се в името на Исус, Господи, за събития, небесни събития, които ще доведат, Господи, до покаяние, ще доведат до спасение на люди, Господи, в това село. Моля се, Боже, да благословиш кметът ни, Господи, да благословиш градът ни около нас, Нова Загора, Сливен, Господи Боже. Моля се в името на Исус, всеки един човек на тази земя да бъде, Господи, да бъде радостен, да бъде благословен от Тебе в името на Исус Боже. Алелуя. Благодарим Ти, Господи. Моля се в името на Исус. Нека всеки ден, Господи, нека Боже да привлечеш всеки към себе си. Ако Ти не ги привлечеш към себе си, няма да дойде никой, Боже. Моля Те, използвай като съдови, почтени, святи, за да привлечем, Господи, за да освежим, Господи, за да махнем от ръката на дявола, Господи, брати и сестри, и